Възикам се. Здравейте, казвам се Елина и това е част от моята дипломна работа. Мисля да я кръста фрагменти от човешкия живот. Аз съм Ирена Екова. Здравейте, казвам се Симеон Пеков. Здравейте, аз съм Илян Иванов. Здравейте, казвам се Георги Джанджов. Аз съм Никола Стеслата или Сметлата. Това Боян с резачката ми го измисли. Здравейте, аз съм Петър Стефанов и съм дърворазба и правя два ангела. Здравейте, аз съм Злати Печева. Сега го няма. Никола ще се бере малко. Но той си направи другата работа, ще се чисти малко. Това е между другото спрати. Така. Това е. Нахъсна и някакво шак. Говорим, работата не бива да бъде лепена. В смисъл да се вижда на пилото? Не да се вижда, да бъде хванато по някакъв начин механично. Пилото с големи гибли, шпилки и така нататък. Тоест да е конструкцията да бъде сглобена цялата. Това ще бъде свалено тук и да следваш черта. Добре. Не е добре. Това е вдяване в безмислене. Тоест, хаосът, който се е получил тук от тия парчета на надлепени, да бъде превърнат в нещо. Това защо трябва да бъде реализм? Това какво е? Това глава ли е? Какво е? Айде, аз импровизирам. Ама трябва да мислиш, трябва да разсъждаваш. Сещаш ли се, в един момент трябва да ги правиш. И в един момент винаги не забравяш, че ти искаш накрая да стане емоция. Не композиция. Композицията е отделна част от процеса.
са нарисани кръгло такива. Има долу, има горе. Примерно тук има е такава. И е на 3 см най-дълбоко. С зелето ще ви изглеждаш на глух ряз. Като Николата. С глух ряз. Раз и работа ще стане. Само аз мисля, че... Не знам. По-късно Не ще правиш както са на обеми. На нива, както си ги сложил. Долу, добавяш следващото детали, както горе слагаш, добавяш. Да речем на сантиметър и половина някъде, за да... Те са индивидуални обеми, които ще работят самостоятелно. За да не се виждат сантиметър и половина надолу да остане, няма никакъв проблем. Това ми е тази царга. Тази част. На нея се фаща. Няма нужда да е по-дебел, да ти кажеш. Това цялостна една кутия, за да стане по-стабилно. При всички положения, при всички положения. Трябва да залага на ритъма между негатив. Тя тук е пуснала някаква средна линия, ако я обърне, тя ще работи по различен начин. Линията е едно и отделно пластиката. Трябва да има някакъв ритъм в... Иначе тук всичко е натрупало вече доблено. Отколкото за Когато беше ангеловото дело. За да успее да го направи и да го изучи този проблем, трябва да направи 50 рисунки. Той прави само една и не му се получава, защото подобен проблем е тук. Тая ръчичка е средната. Това е средното. Това е средата. Това ще дойде отгоре. Те са на 3 части. Ръчичката е зловеща. Тя трябва да носи гротеската на това. Не другите, нали? Предоставям работата да си я прави той. Както го усеща, както го вижда и към края някъде нещо. И почвам така да... Тя е решила да откачи стягата. Тук в ляво ми стои. В цялото стояние места в площ. Да влезеш, да имаш и полза между... Да остане по-цялостно. Това е много любен. Вярно, има нужда от някаква ритмика, нещо да се получи, защото това създава ритъм, нали? 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1. Но това не е нищо общо. Тук почват да... Те изчезват, няма ги нещо. Трябва да слезе на това ниво и тях да организираш. Тук може би трябва да отне. разбита. Поне така го мисля, защото аз също да обобщавам фигурите и нищо не се... Трябва да е хаотично. С тия еднакви форми, които имаш. Поради каква логика изпраскате това парче? Ето това. Изрязано. Режиме и лепиме без да мислим за... Тук при нас случайни работи не могат да има. Това дете си го очертал, добре. Или за това над това или пък над това. Направи го цялостно. Защото в едно и също изречение че... Да, това трябва. Акцентът това да не е идентично с това. Пак да има тази композиция, обаче да е по-близко и колко по-нагоре расте, толкова по-добре става. Аз така го разбирам така. Види цялостно, тогава ще го такова. Най-шумно се изогнеш. Ама линията ти става абсолютно еднаква. Какво пречи да обърнеш малко повече планчето? В смисъл да се прочете тая дебелина. трябва да с другите се съчетаем. Значи тия неща спокойно може да си ги нарисуваш тук и да бъдат изрезани. Значи едно за ги дучи се и се изрязва. На питап, на кръчета.
изрежеш нещата, да го чупваш така. Мисълта ми е да не го обработваш отдолу, да стане такова. Трябва да видиш дали трябва да се контрира, т.е. какви високи звуки. Това е шанс там. И трите пръста, добре, три пръста. Малко повече водички. Да стане транспарантно, да се прозрачно. И всеки вземе. И пак с червена да види като цялостен такъв. Тоест да е ясно, че тук става въпрос за серия произведения. Не. А коя? Там. И гледай да не цапаш много. Да не цапаш да стават лекета. Буквално черно ще стане. Да наръста тогава. А тук такива отгоре. Бе, наръси го, то каквото падне, ще падне. Четката теленото отгоре ще го удариш, ще стане.